О, звъна му на тоя. Забави се повече от 10 минути в Кенефа. Монстра ще го убия, бе. Фро, праща ми на тебе. Еха, тук някакъв фен ми праща покани. Еее! Монстра е тук. Okay. А, ето го бе! Айде бе, ти веднъж ще влезеш да мътиш и... Аре, влезе ми мигла в окото и до сега се мучи да извада. Ще я разчупа нещо. Чай, забрави, че ти си пра българин, брат, ти не се обезкосмяваш никъде и... Миглите да се обезкосмяваш. Не бе, не говоря за миглите, по принцип. А, какво общо има и това не е вярно. Ай, влизай! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fall Guys. Честно да ви кажа, май за първи път снимам на играта. Стримвал съм я, но май не съм я снимал. А съм играл само Fall Guys модове в други игри. Така че ето, че този път официално играя играта. Разбира се, вие, ако искате още на нея, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. О, и за малко да забравя, искам да благодаря на днешните партньори, а именно WinBet, и за това, че те ми предоставят моят промокод в техния сайт. При първоначален депозит там може да получите бонус до 100% или иначе казано 200 лева или евро, в зависимост от това в каква валута сте. При втори бонус до 50% или 50 лева и при трети отново до 100% или 200 лева. Разбира се, не играйте казино, ако сте под 18, линк към техния сайт има долу в описанието, а сега да започваме. Абе, само на мене ми писа шоу-шоу. Шоу-шоу. Да, бе, то не е така. Да. Чакай, няма ли някакви... Това вие ли сте с мене? Да, да, да. Добре, викам, че пътувам тук с някакви други кебабчета. Това е състезание, нали? Да. Май, да. Да, това е състезание. Някой с картофен компютър като на монстъра 3 часа. Айде. Мале. Вече знам, че я разпечеля. Мале, къде съм, бе? Най-отзад. Не, ме, отзад. Посреда да съм. Аз съм напред. Махай се! Кой е то пред мене? С кой който се блъскаше? Аз го блъсках, бе, ти искам. Леле, прибих се, бе. Как се тича? Това е, тичаш. Как се спринтира? С кой бутон? Това е спринта. Шугун. Ааа! Ха-ха, вау, това не бе. Аз паднах. Аз го за бяло нещо. Чудесно. О, не. Аз няма да таковам. Мичо, аз няма да завърша. Но съм назад. Изтървах всичките бустове. Ей, аз завърших. Как завърши, бе? Аз завърших. Брат, аз много се представям. А даже падна. Брат, някакви се влачат като мравки. Да, как се тича, ми кажи? Не се тича, бе, човек. Ама аз опитвам да тичам! Завърши! Леле. Васе ти отпадна, човек. Кой е така? Не съм паднал. Не, завърши. Е, отпадна. Не. Е, отпадна, сега ще избута. Няма да ме избута. Не, ти завърши. Последно Именно ще го избута. Ето ме, долу в дясно. Чакай, как работи елиминацията? Всеки е различно. Имаш ли колко си места? 41 места. Да, като се запълнят, майко мила. Елиминирани. Ама аз тръгнах да държа монстра в началото. Да. Помислих, че Сашив се спринтира и го държа и той вика посивам си. И мене после ме сгазиха. Ох, шит. Разпожи се премазването. Това тук по принцип ме бива. Да, добре. Уау, бивате на най-вързаля мод, браво на те. Ще се блъснеш 5 пъти. Аз тук съм свикнал просто първите 5 врати да ги чакаля и просто си... Да, то така трябва. Жиги биги бугила. Добре, Василе, с шифта се задържа, с ляв бутон май се качаше. С контрола се скача. С контрола ли беше? Давай! Да, някой да чупи! Дай, ето го! О, то всичко се чупи, бе. О, oh, шит. Не, само едно. Просто го чакай някой да разби тези неща. Ха-ха, смутаняци. Давай. 28 места само, аз пак съм най-отзад. А, не, аз съм напред, ама няма да му мина през вратата на изгрята. Брат! Няма да стигна!
Добре. Няма да стигна. Добре, минаваме. Тия дебелите са много. Всички ми лягват едно място. Ето го! Ето го! Давай! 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 О, се спада, не, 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 аз съм най-отпред. Айде, ус! Аз ти казвам, това е моя мод. Трети. Най-отпред бил той. Сашко, ти умря ли, бе? Не, бе, тук съм. А, ми не говориш. Трайха ли? Няма някой да отпадне вече от вас. Е, стига да е! Не мога, просто ще ми е трудно да спечеля. Ще отпадне той. Его той динозавър. То са това е предпоследно, ако не се лъжа, или? Искам някакъв елки. Не, той е преди предпоследното бе трябвало. Оу, шит! Оо! Пак какво се прави? Това за първи път ще го игра. Еми, yes. Като в Иванеха, тайлбрейкъра. Тайлбрейкър. Ми джиджи, заминавам. Чао. Беше ми приятел. Аз това го мога. Това май беше много лесно. Много лесно. Това така спомним. Ау! Не беше ли на няколко нива? Не. Да. Не, аз стои потам. Ами не, тук е само рога, като гледам, фро. Сега ще видим. Чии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 ii Май няма как. А не, то не, това е тайлбрейкър с някакви топки, те самбурят. Леле! Де чуфлек мръдни, бе! Аз паднах. Сашо умря. Не, я падна. Как да не падна, брат, някакъв набут. Брат, аз тука ще пиша като да не ти казвам какво. Леле, мръдни, бе! Кой е това, бе? Не, не, не. Фро! Айде, не, това замина. Сим съм! Ааа, не! Умрях. Ти си умря. Замина. Всичко ли умряхме? Айде, лев паме. Заобщо... За малко щях да оцелея, ама Фродо трябваше да ме блъсне. Айде пак съм последен. О, мека Годзила скинче! О, мага, искам го! Дай го тука! Тичай! Тичай, Сашко! Този батъл пас. Ох, само да не ме блъска, че ще ги блъсна аз! Ай, тук има батъл пас. Ох, това ме сгази леко! Не! Умря ли бе, Сашко? Не! Леле майко! Леле майко, как ми върза! Охо, леле, на ръпчето дошло мина. Как се катерия, бе? Как да се катерия? Не помня как се катериш ли? Shift. Да, мерси. Не, ти скачаш и shift. Мерси, че ми каза! Аз съм пред някакъв от живота. Няма да много назад. Пак заради някаква глупост. Перката ме смаза. Давай, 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 давай! Аз ще скоча, ще рискувам. Не ме интересува. Мене е дължи ме някаква дърпа. Уау, аз скочих и рискувах и умрях. Еми, аз не умрях, ама малко се забавих. Аз не знам дали ще успея да завърша сега заради тази глупост, дет направи. Оле-ле, започва да завършват. Аз съм накрая. Не! Уау, аз няма да завърша, джи-джи! Айде, на финиша съм, на финиша съм! Добре, минавам. Е, ти ще бъде някакъв дърпа, ще му ибам. Монстър, ти си сгащите, нали? Да, сгащите съм. Ще завършиш. Айде бе, чуфлек си мръсни, бе. Ето го, ето го. Минах през центъра два пъти и два пъти умрях. А Сашко е най-отзад. Даре бе, Сашко. Давай, давай, тичай. Тичай! То трябва да го трябва! Има място! Точно! 40-то, добре! Човек! Последно ма дърпа личкът! Изпопадаха! Падна ли Годзилата? Не, мина, мина. А къде е? Къде е? Аха! Тука падаш и директно умираш, нали? Не, това мисля, че трябва да финишираш. Е, пише survival! Просто е по-друго състезание. Да. А, не, това е LTS такова. Да. Да, да, да. Аз това ви казах. А състезанието, състезанието е погано. О, не. Еми... Чакай малко, аз ще отида просто... А, не. 16 човек трябва паднат. Добре, ем. Си наметай се. Няма бе, аз съм господ. Така. Оле-ле. И ще отидаха на синичкото. Чакай малко, че... Това пак, ко направи, бе? Пихнах се, нали. Опита се да ни изплажи. Да. Аре, умирайте, бе! Сашковци! О, бих един.
Стратегията е да ходите от единия до другия край на устро. Да, това правя, не бой се. Ма като се забърза... Е, като се забърза, гледай да си... 10 човека умряха, добре, сега се маха. Още един падна пред мен. Тука на жълтото е доста сейф в момента. Защо всички са на жълтото? Махнете се, искам аз да съм... А, на лилавото сега. Опа, още трима. Двама. Мрете ме. Варен си на жълтото. Един. Аз съм на синьото. Айде! Добре, айде, минахме всички, май. Ох. Погледнем маникюра. Мале, как се изтропаха само. Ама Годзилата още е жива. Може да ни бие. Да, тя е префармил играта, как няма да ни бие. Аз който не знам как да скачам и да се хващам. Аз спама всички бутони едновременно като контроли, за да се качам. О, това е супашка, трябва да... О, да е яко! Какво трябва да направим? Да вземем и супашката. Трябва да спаеш супашката на другия. И защо? Е да завършиш супашка. Ааа, ако не завърша... Това е буквално ревърс, таква се. А къде се завършва? Никъде не мога да спам опашка. И трябва да я държиш, който има най-малко точки отпада. С какво я взимаш? О, аз започвам с опашка, това е добре за мен. Аз съм с опашка. А, добре. И някой друг тук до мен е с опашка. Вземха ми опашката. Айде, е, Сашко. Ема да дам на мека го отзива опашката си. Аз се крия. Аз съм жена. Ааа! Помощ! Помощ! Ще ми вземат опашката! Разкарайте се! Така. Айде, просто трябва да завършиш с опашка. Да. А, да, ставиш. Ами аз сега сядам цял рунд. Кой е това? Аз. Васи! Бягай! Ще ми вземат опашката, Василе, моля те помогни ми тук. Няма да ти помогна! Не! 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 Ай, Годзилата е с опашка, не се притесняй. Добре. Ох, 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 ох. Не, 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 това ме гори! Това не ще ме гори! Не, фро! Не стасник! Не, не, не! Не, не, не! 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 Още 29 секунди. Много бе. Фро, ще убия! Да, много е. Фро, не, тапанар такъв! Махай се от мене! Йо, йо. По мен не напогна човека! Не! Брате, съм си изгубил за секунда! И аз още. О! Добре, че всички са таргет, нали, по един човек. Ле-ле-ле, щяха да ми я вземат точно на края. 4, 3, 2, 1. Yes, yes, yes. Завърши. Минута и 20, човек. Последните 3 секунди я взех. Това е пълен задник, човек. Ама кой умря? Липой. А, добре. Прото мен ме гонеше обаче, по-добре. Той мене мизерник. Жената гадна. Това сега е финала, нали? Да, пред финал. Най-вероятно. Най-вероятно е финал, ако... А, не. Волейбол. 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 Оооо. Трябва както да я блъскаш и да падне в неговото поле. Едно в едно ли е? Не, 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 няма да е едно в едно. О, мамка му, няма да играе. Леле, аз съм срещу някакъв рандъм май. И аз съм също рандом, да. Кой ще послеш, какво правим? А с кое се бие, с кое се бие, с кое просто или? О, шит, започва в моето поле. Мисъл, трябва да се удари в главата. Къде е топката? Брат, не знам. Ударих я. Ао, мале. Ударих я и гръмна. А, как гръмна, бе? Аз бих! Едно на нула за мене. Чакай, той е до няколко точки. Той не знае да играе срещу мене. Ами, аз загинах. 2 на 0. 2 на 0 за мене, аз съм много добър. О. Забивка! Айде! 3 на 0 за мене! Хе-хе! Изи пизи, лемон скуизи! 3 на 1... 4 на 0 за мене! Аз загинах! Айде, Сашко! Лека, Сашко! 5 на 0 за мене! Патувай! 6! Аз то много тежко го обърнах! Аз много тежко го бия! Леле, си вкарам точка, май. Братава, това ще ли ми трайхарди на волейбол в тази игра? Майка. Е, много ясно, че ще ти трайхарди. 6 на 1. Оди да заминава, като ще ми трайхарди. 7 на 1. Чакай, че... Ще стане фал за една бройка.
А, то се разигра! 7 на 2. Тига, трай хард, бе, животно! Добре, той не може да оцели старта. 8 на 2. Айде да се разкараш, бе! 9-2. Свършвай! Монстър се притесни. Брат, то трай харди! Ами да те пие! Няма да се притесня. Няма ли, да се сигурно. А, той е отвратително. Що бе, мене много кефи по принцип. Мен не мой кефи. Айде, свършвам преди да паде топката. Ами аз играя. Една точка разлика, той. Yes! Точка разлика. Айде! И най-се две. И аз си най-се на две. Ама, се забива през цялото време, това точките ни бяха едни и същи. Сашко, ти умря ли бе? Саки едах. Рип Сашко. Еми. Честима. Големия финал. Ако Годжилът е отпаднал. Ха-ха, заминавай. Не е състезание, моля ви се. Кво е? Състезание. Айде! О, това ли е? Това е яко. По принцип да. Аз ще проще троля. А, мизерник, не! О, това се падна до мене, мизерник! А, това е монстра. Монстра е, няма да се тролим. Остави го, Фродо. Аз съм. Ака! Само ще ти кажа, че е Фротова се. Не! Как се кляка? Тайна. Така. Мърдай бе, това ми е плана да следа по това, че чу. Ба, така ли, абе, те му! Как умря тоя? Това умря първи. Не знаех, че има вятър. Леле, то се чупи! Леле, то се чупи! Що има вятър? Фро, мизерника ме блъска! Не, остави ме! Фро, ще те накажа! Добре, извиняй, госпожо. Но моля те, не му дави да печели. Вятър! Вятър! Умря! Умря! Не, жив! Не, е умрял. Още двама. На здраве! Фро, давай пани го! Остави ме! Не! Йес! Йес! Ще ме да! Ще видиш ти! Дано умреш, дано! Аз... О, просто хвани Сорика отзад за дупето. Абе, жупа е този. Умри! Умри! Вятъра, бе, та пара! Умри! Умри! Това къде ми издуха, бе? А то вятъра да се движи. Да! Ама не, то е ясно, ама то ми издуха хипер много. Да те издуха, господ, да те издуха! Простак мръсен! И на мене ми харесва, ама е гадничко. Сега ще видим. Не, изобщо гадничко, но... По-хубаво е от предното, със сигурност. А, разбира се. Това даже не е толкова трудно въпрос, че всички са идиоти и само се бутат в тебе. Леле, изтопаха ме най-отзад. Аз съм най-отпред в момента, някой фрото е до мене. Разкарай се. Така, минавам. Разкарай се, бе, салам. Саламус, алейкум. Леле, паднах. Браво. Как па точно там скочих, не мога да повярвам. Леле, размазах се. Добре, чекпоинт. Аре, мърдайте бе, дебелаци. Моля! И това падна дебеля. Абе, брат, защо не мога да се фара, бе? Аз не мога мръдна заради тия дебелаци. Той ти си дебела! Не! На финиша! Ева. Нека че. Повтори. Аз на финиша, човек, паднах. Ми нека че. Да, аз цялото състезание бях първи, накрая паднах накрая, брат. Как си бил първи, бе? Аз бях през цялото време. Да, бе, да, беше през цялото време. Ти не видяш ли да стръкне се? Аре, финиш. Добре. Да, и срещу средата на играта бях първи. Остана, бе, нещо ме спря. О, не бях. Не! О, не бях. Ай, Сашко замина. Ми Сашко замина. Добре, айде, финиш! Ето тук, където тя се хлъзга, ето тук бях стъкнул и тук ме изпревариха всички. Аре, бе, Саше! Чакай, че се бутаха дебелаците до сега, бе! Само, че нейният герой явно може по някаква начина да... Айде, джиджи! Муквай! Не е късно, не е късно. Има някакви олигофрени отпреди, дет няма да успеят. На дитят. Е, сега вече късно. Да, много е късно. Има 10 човека, не, можеш, да. Ходи си уви духове. Не скачай на отделните. Ау! Давай на там, давай! Давай се, мятай се! Давай, правиш го. Има шанс. Изчакай. Няма нужда да чакам, се мята напълно с шифта. 9 секунди имаш. А да, време имаш също. 5. Колко има време? Скачай с шифта. Бързо, скачай, Сашко. Скачай.
Леле, на секунда. Не, елиминирана съм! Еми! Малко! Трябваше да цъкнеш контрола. Абе, бай, тъпата игра няма да играе, аз повече. Е, не ли бика повече за клип, това не бих игра. Ето това става като го харесваш този мод. Ама аз го харесвам като няма хора. А, като няма хора, то кога няма хора? Това е Fall Guys и е безплатна. О, не. Това какво се прави? Въртележки просто. Много е тъпо. Отвратително е. Това се минава, няма с толкова много хора, дете те бутолясват, не е лесно. Това може би е най-лесното като мод, но е най-тъпото заради хората. Е, не сме толкова хора, бе. А, супер, еми начи и няма проблем. Бе, мен пак ме бутат. Еми, разбира се, те искат през център всички да минат. Така. Да, това наистина не е трудно. Не съм зад някакъв поток тук. Така. God damn. Добре. А, чакай, абе, аз обложи. Аз съм на първите места. И аз. Само вече не те виждам, къде си? Би сте на едно ниво, той е до тебе. Фредерик, ти къде си? Фредерик, вика, тя умря, бе. Фредерик. За фото говоря. Франки, чакай. Фото е назад някъде. Чакай, Франки ли се казва? Айде ми се! Айде, монстър, не мога скочи. Защото той го тъпанар с динозавър. Айде, джиджи. Не, бе. Та свиня е толкова грамадна, не мога го прескоча. Его и Фродо завърши мизерника. Та топка за малко как ще ме прецака. И как исках да умреш ти мизерник такъв. Ще се видим пак на финал, спокойно. Топ път. Ще те ритам бъбреците, обещавам ти. Айде пак волейбол. Кай често, че се падна в... А не, какво е това? Това е много изи. Сървайвал. Да, това е изи, в смисъл много тъпо е направено. Супер, обичам лесни неща. Не знам как някой пада въобще. И сега сигурно ще падна, да яма. То на рандом ли маха, ако не падна? Не, то не маха, то просто стреля. Оу. Тука другите ще пречат. Това е тъпо направено, но не е лесно да не падна. Човек, виж, че си на такова, то това се клати. Той е не, ние го клатиме, зависи от къде има повече хора. Да, бе. Си го клати. Клати го, клати го. Ела, бате в центъра до... за седми, да. Така. А, звездички, оп! Хората се здраве оцели! А, и ме! Не в центъра! На центъра на едната половина. Той е! Монстра! Монстра го оцелиха и не умря! Как умря? Не, не ме оцели, нищо не ме пипало. А кой го оцели? На моя ган на друго място отиде. Брат, как умрях, бе! Ти се баваш! Как ще паднеш? Това се, като тръгне да те оцела нещо, просто се метни. Да, метнах се в гроба! Ама то се чупат, нали знаеш? Оставай. Ще умрете. Няма какво правите, гей двойка? Знаех си, че има нещо между вас. Ох. О, не ме остави. Къде? Не. Добре, как да умирате? Не може да падне. Карен вирши такива. Ще задържим толкова повече ни блъскат. Айди, то се фана за нас. А, така, тройка. Искаш ли с нас? Нямам думи. На какво ставам свидетел? Хората умират, а те се мляскат! Виж ги, бе! Искам да умрат и двамата. Лайф хакове в Fall Guys. А, тия верно оцеляха! Едното Фродо умря. Гледа! Четирима на финала, вау! Просто я хващаш и я пускаш на страната, на която ти е героя. Айде, монстър, за тебе съм! Видяло се, че аз не си аз печеля. Що не? Добре, си само шитъри сме останали. Супер. И по да пада, да знаеш. Аре, фърля, бе! Фърля, ще гръмне! Това гърми! То трябва да пребе другите. Да. Монстър се съм убил. Тебе ще пребе така. А чакай, това не гърми, бе. Леле. Да, задръж го, за да...
Леле, почва да се чупи платформата, почва да се чупи платформата. Изглежда забавно. Да, ма вие не знаят, те не знаят какво правят. Никой не знае какво прави. Монстър, къде ги фърваш? Вижте, ще са толкова молни. Кара го, вика. Аре, монстър, ой. За мина. Браво. Следващия път ще справи, вече имам стратегия. И аз загубих от такива хора. Ох, не мога да повярвам. Първата игра имах най-голям шанс да спечеля, обаче не исках да се блъскам с Фрото, обаче той гадняра ме блъсна. А на последната игра онова хвърчащото изобщо не го видях и просто ме удари. Както и да е, важното е, че се позабавлявахме и лично аз паднах да се смея. Надявам се вие, ако е така, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!